Уоу! За първият експеримент ще са ни необходими хибрид, чаша, етилов алкохол, спирт, свещ, чиния и вода. И вода. Чудесно! Дари, първата ни задачка е да поставим свещичката в центъра на чинията. След това искам от теб да налееш вода в чинията, а аз през това време ще сложа етилов алкохол в чашката с леки въртеливи движения, за да може да остане по стените на чашата. Останалото количество го връщам обратно. Следващата ни задача, Дари, е да запалим свещичката. Според теб сега какво ще стане, когато сложа чашата върху свеща? Нямам представа. Нека да видим. Уоу! Какво се случи с свеща и с водата вътре? Водата и свещта сякаш избухнаха вътре в чашата. Сякаш избухнаха, точно така.